страшно, когда рвется здесь, осколки летят, тарахтит, все. Вот это страшно, а это не страшно. Мы не начинали, как говорит Евгений Викторович, эту войну, мы, собственно говоря, только ее заканчиваем. Ура! Ура! Скоро будет ядерная война! Ленин такой молодой! Октябрь впереди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. Ваше благородие, госпожа удача. През пролетта на 2023 година един журналист от България беше допуснат от другата страна на фронта в Украйна. Не везет мне в смерти. Мартин Георгиев вече беше ходил в Одеса, Николаев и Киев, когато всички украинци бягаха в обратна посока. И още тогава поиска да види и другата страна. Тъй като е от страна член на НАТО, обявена от руския президент Путин за вражеска държава, допускането му там изглеждаше невъзможно. Но точно една година след началото на конфликта, журналистът от България получи виза и акредитация, след което прекара 2 седмици от другата страна. Така Мартин стана вероятно единственият човек, който е бил на фронта и от украинската, и от руската страна. Нещо повече, той със сигурност е последният чужденец, посетил централата на частната военна компания Вагнер преди метежа на Пригожин и последвалата му смърт. От другата страна. Там има или пропаганда, или нищо. Този филм ще се опита да запълни празнините. На мястото на белите петна да нарисува картините на войната. Това опасно ли беше? Ей, така си живеем, мамка му. Мъртви сме. Къде удари? Започва едно пътуване между живота и смъртта. Това вече стана традиция. Ето ги мините. След като се измъкна от калните пътища, минните полета и дори от подозренията на Федералната служба за безопасност, на Мартин му се наложи да даде някои обяснения в собствената си страна, за да не наричаме това, което му се случи, разпит. Първо, нали знаете, че идвам на добра воля? Това не е разпит. Да го наречем приятелско събеседване. Откъде да започна? Как го направихте? И защо точно вие? Ами всичко започна като мисъл ми влезе в главата, точно като започна войната в Украйна. Гледах бежанската вълна, а ние отивахме в тази посока, когато всички бягаха оттам. Да видя какво става там. И ми се загнезди тази мисъл, какво има оттатък бариерата. Да, там има агресори, да, там започва войната, оттам нахлуха, да, добре. Но какво става там, отвъд Донецк, от другата страна? В същото време ние, Европа, България в частност, станахме врагове. И ми казаха, няма как да отидеш. Няма кой да те пусне, ти си враг. И ми стана още по-интересно. И точно една година и 1 месец след началото на войната, аз се свързах с едни блогъри от Санкт-Петербург. Днес дето ги гръмнаха. Блогърите на Вагнер. Имена? Не мога да ви кажа. На 2 април 2023 година при бомбен атентат в Санкт-Петербургско кафене е убит Владлен Татарски, популярен руски военен блогър. При взрива са ранени и други над 30 души. Истинското име на Владлен Татарски е Максим Формин. Към момента на смъртта си той има повече от 500 000 последователи на канала си в Телеграм и е сред водещите лидери на общественото мнение в Русия, подкрепящи инвазията в Украйна. Взех билет, взех камера, взех микрофон, бях сам и заминах. Ей така.
Изглежда, вие сте последният чуждестранен журналист, посетил централата на частната военна компания Вагнер. Вагнер е религия в Санкт-Петербург. Таксиметровият шофьор, който ме закара до централата на Вагнер, когато разбра, че отивам, не ми взе пари. Каза, вие отивате във Вагнер? Малаци. Това са малаци, те са наша гордост. Имаше кадри, туристи, те дойдоха като в музей. Ние ходим на музей, организирано от класове. Те докараха млади жени, деца, на които им показваха като забележителност. Това е религия. Така, веднага ви казвам. Тук са 2 кули. Нали обърнахте внимание, докато бяхте отвън? 23 етажа. Хората непрекъснато питат колко е високо. 23 етажа е бизнес-центърът, а с 12 етажа по-нисък е самият Вагнер център. Ето, може да снимате колко ни е красиво отвътре. Все ни питат, защо имате толкова чайки? Аз им обяснявам, че това е буквата на Вагнер. Ако доближите 2 чайки, точно се получава буквата В. Виктори. Победа. На века мы запомним ЧВК. ЧВК Вагнер. До появата на ЧВК Вагнер имаше много частни компании, частни охранители. Просто дело в том, что ЧВК Вагнер... Но ЧВК Вагнер показа своята ефективност. Достатъчно бързо изпълнява поставените задачи, дисциплината е на високо ниво. Това повиши интереса и започнаха да се създават частни армии, други частни военни компании и структури. Това само показва колко сме добри и ни завиждат. Видях едни млади хора, които мислят много опасно. Если говорить коротко, то... Казано накратко, планирам завладяването на света. Това е военно-стратегически симулатор. Планируем как захватить НАТО. Планирам как да превзема НАТО. Западните медии много обичат да пишат за това как руските танкове вървят към Варшава. Руските танки идут на Варшава. Това сериозно ли е? Абсолютно сериозно. Те го мислят. Те мислят опасно. Това ви казах. Този блогър, този хакер, който ми се представи като го попитах, понеже ме попитахте как се казва. Той ми се представи като Гриша. Питах Гриша кой? Така е Гриша Путин. Аз съм Григорий. Гриша Путин. Едва ли се казва Гриша Путин? Облечен е в униформа, защото участва в исторически реконструкции, която е българска, от времето на Варшавския договор. Кажи му за униформата. Да. Как така си с българска униформа? Ама това българска униформа ли е? Да, е българска форма. Оригинална българска униформа. Я думал, що у вас... Мислех, че се шегувате. Не се шегуваме. Я занимаюсь военно-исторической реконструкцией. Занимавам се с военно-исторически реконструкции и се здобих с тази униформа. Тя е образец от 90-те години, когато България вече излизаше от Варшавския договор. Парадна форма. Истинска парадна униформа. Да, ну и Българию я тоже. И обичам България наравно с Сърбия. Поэтому вот... Поздравяваме народа ви. Ну, надеемся, что все будет как и во Второй мировой войне. Надяваме се, че всичко ще стане като във Втората световна война. Когато германците се изтеглят от България, комунистическите партизани се обединяват с Червената армия и тръгват напред. Да, въпреки че са млади хора, те са захранени с легендите, за съветските легенди, руските легенди от Втората световна война и мислят опасно, много опасно. Това означава ли, че са опасни за нас, българите? Те не ни борят за живи. Той каза, вие малко сте избягали от правия път. Нещо такова имаше смисъл в думите му. Избягахте от правия път, но вие сте братушки. Те не имат за братушки и не е прека опасност. Ние не сме им за щастие, не сме им в фокуса. Ето чухте го, той е Варшава. Той гледа към Варшава, как ще закара танкове там. Фактически, сега ние воюваме с НАТО. От гледна точка на това какво се случва в Украйна. С ръцете на украинците, НАТО воюва с нас. Чухте ли я? Ние воюваме с НАТО на всички фронтове. Ну и вот всякие трофеи оттуда привожу. Ето и всички трофеи, които докарвам от фронта. Доказателства, така да се каже, за участието на държавите на НАТО в този конфликт. Гранатомет. Противотанковое устройство. Противотанково устройство, да. Може и гранатомет. Нарича се NLAW, британско производство. Това е АТ-4, американско производство. И это ужасно. За нас е обидно. Ние нямаме нищо против самите украинци. Просто е обидно, че става така. В тяхната страна
Имаше преврат. Завзеха властта и сега загиват мирни жители. И това е несправедливо. Затова аз винаги обяснявам, че ние воюваме с режима, а не с обикновените украинци. Украинци. Повечето от тях нищо против Украйна не казва. Аз един път не съм чул думата Зеленски. Нито веднъж от тези хора. Това е война между Русия и НАТО и останалия свят. Всъщност, това, което трябва на първо място да плаши западните държави е фактът, че те доставят това оръжие в голям обем. А то далеч не винаги, да не кажа в по-голямата си част, отива неизвестно къде. Ние не сме започнали тази война, както казваше Евгений Викторович. Ние всъщност ще я приключим. Да, те вярват в това. Тяхното верою е, че ние ще завършим тази война. И ще я завършим с победа. Думата победа беше като извадена на преден план. Разбира се, целта е войната да приключи. И то с победа. Това са нашите интереси. Но за да я приключим, са необходими успехи. Обучаем летать людей на симуляторах. Обучаваме хората да летят на симулатори. Първо провеждаме практически по симулация 2 пъти седмично. Имаме и теоретични занятия. Буквално за седмици произвеждаме специалист, за който може да кажем, че владее дрона до съвършенство и може да изпълнява всякакви задачи. Тук подготвяме инженерни разработки, които след това изпращаме на фронта. Разбира се, няма да ви ги покажа от съображения за сигурност. Но всички инженерни и военни разработки веднага ги изпробваме на фронта, след което ги връщаме обратно и ако нещо трябва да се доработи, отива при нашите военни за анализ. По-нататък, ето, такива мини дрончета, които могат да летят в стая без да повредят стените. Това са очила за управление. Няма никакво значение дали се управлява голям или малък дрон, няма никаква разлика. Скоро ще скочим до полигона, за да ги пробваме. Ще летим, ще тренираме. И ще бъдат готови за реални бойни действия. А защо не? Има ли значение каква задача изпълнява човек? Видеозаснемане или коригиране на огъня? А това са ваши разработки? Да, мы сами изготавливаем. Да, сами го направихме. Нашите студенти го направиха. Набързо, така да се каже. На тях ги обучаваме. Сглобяване, ремонти и в крайна сметка да летят. От това, което се видя, изглежда, че повече си играят на война. Така изглежда. Но това са мозъците на Вагнер. Те ни показаха мозъците, от които извират идеи. Мы противостоим информационным интервентах в наших соцсетях. Ние се противопоставяме на информационните нарушители в нашите социални мрежи. Вероятно знаете, че всички живеем в рамките на голяма световна хибридна война и най-важната й част е военно-информационната. Дори по-важна от въоръжените сблъсъци. И затова ние се противопоставяме на инфлуенсърите от другите държави и се стараем да защитим нашата информационна територия, нашите информационни граници. Провеждаме настъпателни, отбранителни и разузнавателни операции. В нашите мрежи всъщност не само в нашите, а по целия свят действат около 500 000 оперативни акаунта на нашите врагове. Те действат по различни начини. Например, до 2020 година се опитваха да хлъзнат Русия към либералните ценности. Навални, наверное, знаете все дела. Знаете за Навални. След 2020 започнаха да ни тласкат към псевдопатриотичните и псевдотрадиционните ценности, т.е. комунистически и социалистически. Естествено също и войната между православието и исляма, т.е. по всички възможни спорни точки се опитват да ни разделят. Вече разбраха, че това малцинство, тези по-малко от 2%, които споделят прозападните и либералните ценности, не са интересни. Те нищо не могат да направят. Затова се опитват да разделят именно традиционното общество. Споменахте Навални. Какво мислите за Навални? Нищо не мисля за него. За него най-лошото е да не се мисли и да не се говори за такива като него. Затова нищо не мисля. Навални. Видяхте ли го как се засмя? Нищо не мисля за него. Няма какво да кажа. Видяхте ли го как изглеждаше? Тези са зад кадър и не случайно аз като представител на западна медия, защото те така ме третираха. Откъде си? България. От Запад. Като представител на западна медия, тези искаха чрез мен техните послания да стигнат на Запад. Сега не знам какво е станало след като не стана пуча, след като стана тази самолетна катастрофа. Не знам каква ще е съдбата на този център, но това, което казахте в началото, че аз съм последния международен и то отвъд тази нова желязна завеса, журналист, който е влизал, аз не вярвах, че така ще се случи. Преди мен беше влизал някакъв италянец, доколкото знам.
А аз съм последният от западния, отвъд желязната завеса. А какво мислят там за хората от Запада? Как се отнасят? Много странно. Аз бях сам и ме беше страх. Беше ме страх и не знаех какво да очаквам там. И в повечето време само слушах. Много внимавах, хайде така да кажа. Хайде да сме малко по-конкретни. Не отделяха от мене свои хора. Постоянно ме се провождаше поне по един човек. Влизаха ми в стаята. И то първата вечер в Москва, като кацнах. Дадоха ми една карта телефонна, която като тръгнах да набирам, за да ми запомнят номера, да знаете, ей, българи в България, приятели, хора, аз съм там, търсете ме на този номер. То този номер всеки път си менеше локацията. Един път от Великобритания звънеше, един път от Буркина Фасо, един път от всекъде. Всеки път беше със сменящ номер. Беше много странна карта и затова си взех нова. И като отидох да я сменя, видях, че човек ме следи, качих се в стаята и беше пипан компютъра, дрехите. Да, така беше. Така беше. И щеше да става още по-страшно. Защото на Мартин му предстоеше да извърви опасния път от виртуалната до реалната война. Докато потъваше все по-дълбоко в кълта на опустошените земи, той все по-дълбоко се замисляше за тази картина. Тя е нарисувана от руския соцреалист Гелий Коржев. Намира се в Централния дом на художника Москва. А името й е «Заложниците на войната». Ура! Ура! Скоро будет ядерная война. Я говорю, черный юмор. Ура! Скоро ще има ядрена война. Черен хумор. Нали знаеш, трябва да се шегуваш. Иначе нормален човек може и да не оцелее в тази обстановка. Малко трябва да си луд. По-леко е. Ленин такой молодой. Ето това вече е войната. Ето там живеят тези, които те не мислят опасно, като тези във Вагнер. Тези вече действат опасно. Това е фронта. Аз не знаех, че отивам там. Водачът ми, нали, винаги има закачен водач за мен, водачът ми ме заведе при този, който сигурно има военна подготовка. Той се казва Андрей. Андрей с един брониран бус, ето този брониран бус, в който има отвори да стреля, той има оръжие. Всеки ден минава по фронтовата линия. Донецк. Това е Донецк. Донецк е фронта. Там воюват, там се гърмят. Вдясно е летището, което е разбито, а вляво са руските позиции. Вдясно са украинските, вляво руските и ние минаваме оттам. Аз не знаех, че отивам там. Помолих ги, нека да видим фронта. Като отидох в Донецк, дай да видим фронта, какво. И не вярвах, даже ако ми бяха казали, че там ще отидем и това ме очаква, може би нямаше да отида. Сложиха ми бронежилетка и ме предупредиха, сега може и да не се върнем живи. Си мислиха към глупости. Чак пък толкова. Няма да... Кой ще ни гръмне нас? Ние сме... Те са под маската на някаква фундация за хуманитарни помощи. Помагам на хората, на мирните жители, които живеят на фронта. На жените, децата и старците. А каква е ситуацията тук на фронта? Ситуацията е много тежка. Те са под постоянен обстрел. Освен мен и може би 2-3 души за цялата Донецка народна република по линията на фронта, никой не пътува. Дори и властите. Опасно е да се пътува. Защо ли? Защото има постоянен обстрел и просто може да не се върнем. Там е много опасно, но там живеят хора. Властите ги няма, заради опасностите. Доброволците се страхуват. Оставам само аз. Аз съм Татяна. Откъде сте, Татяна? От Донецк? Аз съм от Киев. Аз съм враг на народа. Защо? Срещу мен е образувано наказателно дело по 4 члена. Вече е внесено в съда и ще ме съдят задочно. За измяна към родината, колаборация, заплаха за териториалната цялост и още един куп неща. Вие сте много опасна жена. Да, я такая. Да, такава съм.
А защо сте обявена за враг на народа? Ну, потому что я на этой стороне. Защото съм от тази страна. Аз съм против нацистите, против нацисткия режим, който сега е установен в Киев и помагам на мирните хора. Това е моята страна. Това са моите земляци. И в тази гражданска война аз съм на тази страна. Същото мога да кажа и за себе си. Срещу мен също е образувано наказателно дело за измяна към родината и сътрудничество с окупационните войски. Защото помагам на мирното население. Когато ни няма, ако щете ни съдете, ако щете ни разстреляйте. Когато не сме там, не ни е страх. Врагове на народа, обявени от и минали от другата страна. Те са били преди разделението на Донецка и Луганска република, сепаратистските републики, когато се отделят и когато става Майдана. Ето тя от Киев, Татяна. Те говорят за ядрена война и се смеят. Това е черен хумор. Стоя с бронежилетката отзад в бронирания бус с една камера и снимам Ленин Маладой и ура, будет ядрена война. Тя чухте ли как каза? Могат да ме разстрелят и се усмихна. И тези хора са под маската на волонтьори, както ги наричат, или доброволци. Товарят бусовете с боб, брашно, отиват при едни хора, дават им ги, защото тези хора там, които са на фронта, са предимно възрастни. Те дават мило и драго да останат в къщичките си, в кутийките си, затворени, нищо, че до тях се гърми всеки ден. От този апартамент сама изнесох 2 и такива тръби. Удариха ни снаряди и в апартамента всичко е на решето. И тези хора ги поддържат и ги държат за жив щит. И ще видите защо. Защото после той вади камерите, има собствен телеграм канал, тя също, и отиват над където има. Всеки ден има убити хора там. Вадят камерите, вадят телефоните, снимат и казват: вижте ги уния. Убиха мирни хора. Убиха ги. Но те помагат тези мирни хора да живеят там. А где я запишу вас, когда я вам... По-тихо. Какво ти става? Успокойте се. Някой записвал ли ви е? Не съм чувала за никакви списъци. За първи път виждам тази организация. 33 пъти звънях, никой не отговаря на този номер. Ето ги камерите, ето ги хората и се караха за храна. Карат се за боб или за ориз. Какви сте вие? Защо не ни донесохте? Ама 33 пъти ви звъня. Къде сте? Той казва: аз съм неправителствена организация. Те, да ви знам какви сте, нали трябва да ни носите храна? Те, повечето са, които няма какво да губят. Някои от тях са преживели и Втората световна война. Вече 9 години. Все на първа линия. Но всичко е нормално. 9 години на първа линия. На 3 километра от нас. Летището е наблизо. Всичко е близо. 9 години са на фронта. И живеят там. И да се чудиш. Вижте тази жена вляво. Тя е преживяла Втората световна война. Била на 5 години, когато е свършила Втората световна война. Сега 9 години стои. И стои и чака да свърши и тази. Една война преживях. 45-та бях на 5 години. Вие сте преживяла Втората световна война. 1945 година свърши войната. Аз бях 5 годишна, когато свърши Първата война. И сега? А сега ето, цели 9 години живея тук. Какво да се прави? И краката взеха да ме болят, когато започна войната. Това не са жертви. Те ще бъдат жертви. Това са заложници на войната. И точно тук, точно на това място, войната за малко да вземе още една жертва. Ей, така си живеем, мамка му. Тръгваме, нали? Ето капец. Мъртви сме. Къде удари? Къде е дългия? Не разбрах къде е дългия. Не разбрах къде е дългия. А, ето го идва. Хайде, хайде. Какво беше това? Война. Това са нашите. Нашите? Това е от нашите, да. Чак рамото ме заболя от ударната вълна. Нещо гръмна. Докато снимах ръцете на тази жена, преживяла Втората световна война, която ми каза, че била и нещо гръмна. Много силно гръмна. И светна. Аз с периферното зрение видях, че нещо светна в храстите. Точно където разказваш, там е предната линия, нещо гръмна. И никога не е гърмяло до мен така.
казаха ми после, като ги преглеждахме с експерти, това са някакви минохвъргачка. Но дали е стреляла, там в двора имало минохвъргачка или от минохвъргачка е паднало нещо. Но чухте тази доброволка, така наречена, какво ми каза, ета капец. Ета капец. Когато руснак ти каже ета капец, свършен си. Мъртви сме, това каза. Тя каза, мъртви сме. Беше ухилена, но чухте ти, ще бъде ядрена война, той се смееше. Ета капец, тя се смееше. Но начинът, по който ние бързо, аз побързах да вляза в буса, при положение, че той е мишената, да ме питаш какво прави в буса, аз веднага да вляза вътре, може би те стреляха по буса. И когато влязох вътре, попитах единия, какво става? Той троснато ми отговори, война, какво става? Война. Какво беше това? Война. А Андрей се опита да ме успокои, като каза, спокойно, това са наши. Това са нашите. Нашите? Това е от нашите, да. Тоест, в двора на тези хора е имало руско оръжие, което стреля по украинците. Или в двора на тези хора падна украинска бомба, стреляла по тях, по руснаците. Така и не разбрах. Но тук вече се преобърна всичко и дори да е имало адреналиновия крепил, тук вече разбрах, това не е шега. Тези не се шегуват. Тези си живеят така. А на войне, как на войне. Аз като гръмна това нещо, казах, давай да си ходим. Той каза, не, няма да си ходим. Сега ще обиколим, ще спрем тук, спря на почивка, излезе до едни окопи, постоя малко, изчака да гърми. Защото на него някой му докладваше по телефона, докато вървеше Ленин Маладой, някой му пишеше, сега мини от тук, сега мини от там. Така че това не е случайен човек. И докато минаваш той по редавой, както му викат, по фронтовата линия, се ядоса, че му е миниран пътя и слезе да си изкара яда, като помилва едно куче, и след това започна да мята ножове. Това вече стана традиция. Ето ги мините. Украински педерасти! Те няма да ни чуят, спокойно. Аз не знаех какво правя. Стоях си в буса и чух, че някакъв шум има. И пистолет имаше на... Той май не беше руски, доколкото го видях. И от прозореца му беше отворен постоянно кръгчето, за да може да стреля. А под прозореца до мене беше стреляно. Там има. През него прозорец се виждаха украинските позиции, по които той мина и каза да отвори прозореца, за да изпсува. Той изпсува много звучно. Ето това вече е война и опасни хора. Защо започна тази война и как ще свърши всичко? Как мислиш? Моята версия, защо започна всичко? Защото достигнахме точката на кипене. Огромното количество цветни революции, предизвикани от англосаксонската мафия, Америка и подобните й държави, НАТО, опитват се да завладеят целия свят, да имат във всяка държава свои представители и по този начин да определят световния ред. Единствените, които не се поддадоха на подобно влияние, бяха държавите от Средна Азия, а също така Китай и Русия. С тях не могат да се справят. Първоначално беше избрана Русия, за да може оттам нататък да се завладее целия свят. Но Русия се опъна, съпротивлява се и затова тук в Донбас се сблъскаха Русия и НАТО. За сега не в пряк сблъсък, но косвено. За в бъдеще смятам, че войната между Русия и НАТО е неизбежна. Защото при всички положения някой трябва да победи. Това не е между Украйна и Русия. Това е борба между НАТО, англосаксонската групировка и Русия. Аз мисля, че това ще се проточи много повече, отколкото си мислим. Но разбира се, ми се иска да вярвам, че ние ще победим. А по-натам, как ще бъде състоянието на силите, не знам. Защото и двете страни са много силни. Много силни. А как ще завърши всичко? Казах ви, че не знам как ще свърши. Иска ми се да вярвам в победата, но знам, че страните са много силни. В крайна сметка истината е на страната на Русия. Бог е с нас. И мисля, че победата ще бъде наша. Видяхте ли го? Победа бъде с нами. Това е от Вагнер. Думичката от Вагнер. Захватит мира. Там той щеше да захваща Варшава. Да окупира
провъзглашава. Ето ги нещата, на които стъпват тези хора. Войната между Русия и НАТО е неизбежна, това не е война с Украйна и победата ще бъде за нас. Това е пропаганда. И е много трудно да извадиш нещо, което ние си представим, ние си мислим, ние сме по средата и гледаме от едната и другата страна. Много трудно да го извадим като истина, защото англосаксонската мафия, Средния изток, помните ли ги тези, пък ние как реагираме, но Бог ще е с нас. А това, с което започна, ура, будет ядерна война, това възможно ли е? Дано не будет ядерна война. Дано им дойде акъла. Аз знам, че мога да загина, но това е мое решение. Тези не се шегуват. За тях човешкият живот няма стойност. Там се предислоцират с повече сили и тези хвърлят, ама всичко възможно. Както Сталин при Ленинград. Човешкият живот няма смисъл. Колкото е нужно хора, толкова ще умрат. Но победата ще бъде за нас. Бог с нас. Панславянското мислене. Това казва Андрей. И според мен, ако не стане, защото тя сега ситуацията се промени от времето, когато бях април до ден днешен, но там съм убеден, че не се е променил. Там в Донецк е същото. Там ще продължи да бъде така. Но ако от Украйна не направят нещо, което да ударят някой важна личност да загине, ако вземат, че го направят с тези атаки, те ще отвърнат. Там ще натисне някой червеното копче. Така че, за да се появи тази шега в ума му, тя е циркулирала. И според мен, ако ударят и убият важна личност, не дай Боже, те ще натиснат червеното копче. И да, ще има ядрена война. Не им пука. Това е музикалната тема от филма «Свой сред чужди, чужд сред свои». Режисьорският дебют на спечелилия Златна палма и Оскар Никита Михалков. «Свой сред чужди, чужд сред свои» е знаково заглавие за руското кино и за руската действителност. Меня зовут Виторио Ранджелони. Казвам се Виторио Ранджелони. Италианец съм. Журналист. Мариуполь, ми trovo sul Viale Mira. Откъде намери този италианец посред Донецк? Аз се чуих откъде се взе. Живея в Донецк и отразявам събитията. Донецк, 10 maggio, questo è il distretto. Опитвам се от една страна да показвам в Италия какво се случва тук, а от друга страна да разказвам тук какво мислят в Италия. На 30 години имам дете, има жена и живее в Донецк, в мизерията, където няма вода в тях. По цяла седмица, само един път на ден и за 2 часа. Попитах го къде е фронта, той каза далече от града. Колко далече? На 3 км е. За него това беше далече. Тоест той можеше да живее спокойно на 3 км от бомбите. В Италия ли си роден? Да, роден съм в Италия, там живеех. Но после започна войната и през 2015 дойдох в Донбас. Бях в Киев по време на Майдана, бях очевидец на сблъсъците. Героям слава! Видях едната страна, как започваше всичко и след това ми се прииска да видя и другата страна. Има двойно гражданство. Паспорт италиански, ходи си в Италия и е избрал това да бъде в Донецк, защото много хора са в Киев. Прекалено много наситено е на журналисти от цял свят в Киев. Но никой не е от другата страна да покаже и там събитията. И той вярваше в това, което казва. Тоест, не го прави за пари? Не го прави за пари. Аз видях как живее. Живее в мизерия. Къде те е научил руски език? Къде научи така добре руски? Майка ми е рускиня. Роден съм в Италия, но тя е рускиня. Майка ти е рускиня? Как са родителите ти? Тревожат се. В Италия ли са? В Италия са, да. И това е Виторио Ранджелони, италянец в Донецк, а канала му е на италиански. Той предава на италиански и има 60 000 души, които го следват, италианци, които следят какво става от другата страна. Махайте се!
Не снимайте. Че кой ви снима вас? Аз не ви снимам, аз снимам него. Вие въобще виждате ли къде е насочена камерата? За какво се тревожите? Хайде, да вървим. Хората са изнервени, защото са ги наплашили. Изплашени са. На пазара ме заведе, защото там редовно падали бомби. И това може да се случи и сега? Във всеки момент може да стане. Няма гаранция, че не може да се случи. Той се опита също използва опорни точки на тяхната пропаганда. Ела да видиш как тук ни гърмят всеки ден. Те не гърмят само руснаците, те и украинците гърмят. Ела да видиш, тук убиха 2 души, там убиха 3, тук. И ме заведе на пазара, но самия той попадна в капана на собствената си пропаганда и опита да ми покаже обикновени хора, които са ядосани от войната. Но те се ядосаха на мен и на камерата. Ти си информатор. А как наводчик, но вообще это... Информатор. Это обвинение. Това е обвинение. Всеки път. Страхуват се. Защо се страхуват тези хора? Страхуват се, защото вече 5 пъти тук падат бомби. Те си казват, тук идват журналисти, показват, че има хора, украинците виждат, че тук има хора и стрелят. Аха, за това се страхуват. За това се страхуват, че пак ще видят хора тук и... Това не е пряко предаване, бъдете спокойни. Това е много опасно, което се случи, но аз го разбрах, като се прибрах от хора руско говорящи. Една жена крещеше, махнете камерата, ти си наводчик. Ти си информатор. Наводчик е много опасна дума там. За наводчик могат да те арестуват и да изчезнеш и ако скочат 10 души и ни кажат наводчик, че си, няма те. Първо те бият, после ще проверяват дали си наводчик. Наводчик е шпионин от този тип, че него го обвиниха, той се притесни тук. Той леко се притесни и се засмя. Наводчик, аз съм наводчик, но аз не знаех какво става. А как наводчик, но вообще... Информатор. Това е обвинение. Ако те обвинят за наводчик, да подлежиш и на разстрел публичен дори. Тоест, те го обвиниха, че той води журналисти, чужди, защото изглежда е водил преди това други. Води ги, те снимат и така се е случило, тя му каза, че на следващия ден, след като те са идвали, е имало взрив и бомба. Тоест по този начин, чрез появата на журналисти, може и в преки предавания да се прави, може каквото и да е, той показва точки, където да стрелят противниците, в случая украинските въоръжени сили. И той получи това обвинение, което го притесни и побързахме да се махнем оттам. Затова е нужно време, огромни ресурси. Това опасно ли беше? Не, това беше далеч. Как разбираш дали е близо, дали е далеч? Ами като не видиш от блясъци. Иначе, обикновено, когато пада близо, се чува свистене. И това беше далеч. Колко далеч? 3-4 километра? Може би около 3 километра. Това не е страшно. Далече на 3 километра. Те са свикнали. Ето за такива хора горе. Те са свикнали. Далече е, далече. Ето той не му пукаше. Ние бяхме на 3 километра, чуваха се взривове. Аз разклатих камерата, аз се разклатих, това не е ли страшно? Не няма страшно. Като свисти, тогава е страшно. Дори като шофира той, понеже той ме водеше с автомобила си, той ми каза, винаги прозорците в Донецк трябва да са отворени. За да едното ти ухо да е навън, защото като е затворена колата е херметически и ти не можеш да чуваш какво става навън. Защото ако чуеш свистене, трябва рязко да спреш и да изчакаш, да гръмне или да падне до тебе. Винаги, колкото и да е студено, прозорец е отворен, за да чува с ушите си какво става навън. Ракетна война. Тя и в Украйна беше така. Те очакват по улиците или от окопите да излизат като във Втората световна война. Няма такова нещо. Войната в Украйна и войната в Донецк, от двете страни на фронта, защото аз исках да видя и двете страни, е една и съща. Тя е ракетна и тя е най-ужасна. Не знаеш кога ще падне, къде ще падне. Кого ще удари, как ще удари. Бомби за едни, бомби други, който изтрая. Минираме всичко. Гробищата си бяха минирали. Кладбише, както нарича. Заведеме на гробищата и да казва, от тук няма да минаваме, защото са минирани. Нали, някой иска да отдаде почет на баща си, на майка си. Гробищата са минирани до фронтовата линия. Ако вземеш да пресечеш, да превземаш, защото много лесно изглежда, както ние преминаваме по передовой линията, никой не те спира да минеш от среща. Украинец там или руснак да минеш от другата страна. Смееш ли?
Не смееш, защото всичко е минирано. Или ще почнат да гърмят бомби под тебе. Така е, ракетна война. Случайно падат. Не може да се каже, че нарочно бият само тук. Така се получава, че падат тук. Преди време снарядите падаха постоянно на ЖП линиите. Сега падат тук. Но не може да се каже, че това е постоянно. Хората се страхуват да идват тук. Защо се страхуват? Няма причини да мислим, че това ще се случва всеки ден именно тук. Не може да се случи такова нещо. Това не беше страшно. Страшно е като избухне тук, като се разлетят осколки и всичко трещи. Тогава е страшно, а сега не е. И на практика няма къде да избягаш. Има такива снаряди, които... Свръхзвукови? Не могат да се чуят. Този беше един. Обикновенно падат по няколко, да кажем 5. 6, 20 понякога. Да, 6, 7. Нереално е да мислиш, че можеш да се скриеш, защото след 2 секунди и пак. Къде ще се скриеш? Спираш, лягаш и чакаш. Дали ще оживееш, дали няма да оживееш. Но да бягаш няма смисъл. Къде да бягаш? Или ще те застигне тук, или докато бягаш. И хората се страхуват да идват на този пазар. Не трябва да се страхуват. Това не се случва постоянно тук. Гръмнало веднъж, после 3 дни няма нищо. Няма защо да се страхува да идват тук. Какъв беше мотива на тази? Да казва, няма страшно. Елате на пазара, тя продаваше. Цветя или нещо друго. Да дойдат хората да си купят. Не няма страшно. Остави бомбите. Ела си купи от мене. Това беше мисълта как да оцелее. Как да препечели нещо. Ден да мине, друг да дойде. А свиква ли се? Успя ли да свикнеш? О, не. Не можеш да свикнеш. Не можеш да спиш. Как нормален човек ще свикне с война? Аз не мога това да... Ако свикнеш с война, то си изгубен. Тези хора са изгубени във войната. Осъзнават какво се случва, но не им пука. Те са вече изгубени. В тази дигитално реставрирана сцена от филма «Петър Първи», заснет през далечната 1937 година, с художествена хипербола е пресъздадено превземането на Азовската крепост във войните срещу турците. Това място винаги е имало особено, символично значение, както за руската история, така и за руското национално самочувствие. Така беше и през пролета на 2022 година, когато превземането на укрепения като крепост металургичен завод Азовстал се превърна в приоритет и за руската армия, и за руската пропаганда. И отново Азов стана символ. Този път на украинската съпротива. Битката продължи с месеци, а убитите и ранените се изнасяха не с носилки, а с камиони. Входа на Азовстал. Сюрреализъм. Откъсната глава на паметник от Втората световна война или от Отечествената война и венци за загиналите за Азовстал руски войни. Сега в началото първо трябва да се разминира, защото има огромно количество подземни помещения, бункери. Можеше да се влезе от едната страна на сградата и да се излезе от съвсем различна. Затова беше трудно за проследяване. Тежко е да се воюва в такива условия. Тук е най-добре да си гледате добре в краката, защото тук криволяво разчистиха, но ако се вгледаме, може да намерим още части и боеприпаси. Ето куршуми. Но те не са страшни. Има места, където има невзривени снаряди. И мини, различни. Противопехотни, противотанкови. Много народ загина там. Аз си спомням, като бях в Николаев и покрай Одеса, като минахме, имаше едни бусове, необозначени, имаше едно малко надписче Груз 200 на тях. И питах, какво е Груз 200? Това е код за трупове. Това са ковчези.
Великолепен град беше. А сега е това, което е. Имаме само това, което е на гърба ни. Живеем както дойде, какво да кажа. Почти до последно останах тук. Тръгнах си на 1 април, а на 10 разбрах, че домът ми е изгорял напълно. Сега се върнах, но на чуждо място. Отначало до края бяхме в този град. Седяхме в мазетата, обстрелваха ни. Не можеш да разбереш какво и откъде пада. Загубихме много познати и много от тях погребахме, но някак си оцеляхме. Виторио е влязъл веднага след превземането като журналист от руска страна, след превземането на Мариупол. И беше снимал хора по земята, така както помним и Буча. По нищо не се различават. Показаното в Буча и показаното в Мариупол от Ранджелони. Двете лица на една монета. Това е една война от две страни. И тук всичко е сринато, а тези надписи са били по време на бомбардировката. Моля ви се, тук живеят хора, това е улица, еди коя са, това са нашите номера, изведете ни, спасете ни. Това има по тези сгради. И руското знаме, разбира се. Че това е вече руска територия. Ета Русия и точка. Това е една препратка към веригата за бързо хранене в Русия, в Москва, която е сменила американската популярна верига. Тя е сменила американската верига Макдоналдс с руската верига. А новата верига, руската, се казва вкусно и точка. Не е Макдоналдс. Вкусно и точка. Нищо, че дизайна е един и същ и всичко вътре едно и също, и пържени картофи и това. Тук това е препратката. Да каже на западния свят: ей, хора, това е руско. Но в същото време си е Мариупол. В годините на студената война България е възприемана на Запад като най-верният сателит на Съветския съюз. И до днес се говори, че комунистическите лидери на страната дори са предлагали България да се присъедини като 16-та република към СССР. А за руските работници почивка на българското Черноморие беше сбъдване на голямата мечта. България. Защо, братушки, се отказвате от нас, руснаците, а? Вашето правителство. Не говоря за народа. Колко наши загинаха там, а? Алешу еще не снесли? Алеша, още ли не сте го съборили? Защо сте тъжен? След войната на поляците помогнахме да се възстановят. България възстановихме. А вие не обърнахте гръб. Грозно е. Но това е положението. Надявам се, че ще ви дойде къла в главата. Езикът ми, смисъл, разбираме се един друг нормално с българите, ама виждаш ли как се отказахте от нас? Помагахме на вас, Втората световна, помагахме на поляците. Какво правите? Разбирате ли кое ме болно на тези обикновени хора? Не каза думата предатели. Аз си мислех, че ще ни нарече, ще ни обиди. Как ни ви е срамно? Но той с тъга го каза, че сме едва ли не едни деца, които са забравили, са хвърлили родителите си в старчески дом, че сме ги забравили. А ние като ви помагахме, като бяхте малки, помните ли? Точно, не послушате деца. Ама вече не може да ни бият по един шамар зад врата и може само да... Тъжно, много тъжно, това е много тъжно. И го разбирам този човек. Той живее в друг свят, друга реалност, той е назад във времето. Но дори и той, и въпреки че много внимавах, всички ме приемаха някак. България. Нищо лошо за България. Тоест няма заплаха за нас. Да не очакваме от тях нещо лошо. Когато бях при бесарабските българи в Николаев, близо до Херсон, и една вечер в един през нощта дойде човек, който ни води
ми показа на телефона си и чертежи и ми каза, добре, че не успяха руснаците. Виждаш ли какво пише тук? Следващите сте вие. Ако беше блицкрика им успял, т.е. ако бяха превзели Украйна. И ми показа конкретна цел. Аспаруховия мост Варна. Аспаруховия мост Варна. Него. Варна е наша. Констанца и Варна. Това бяха следващите им цели. Там също, хайде да не казвам кои хора, ми извадиха подобни. Ние, Варна е наша. И Констанца, Измаил, сега Одеса като си вземем и Одесус ще е наша. Така че и двете страни са имали някакви планове, които за щастие не са успели. Не знам доколко са реални. Не знам дали искаше единия да ме настрои срещу едните, другите да кажат ние ще ви вземем под нашето крило. Ето като Мариупол. Първо ще ви сринем, ама после ще ви възстановим. Защото Мариупол е сринат. Какво възстановяват? Донецк и да не е сринат, той няма кой да живее там. Аз не знам кой ще отиде да живее. Когато всичко свърши и как ще свърши всичко. Това ги питах. Почему это начиналось? Защо започна всичко това? Знаете ли? Не знам. Не се бъркам в политиката. Аз съм на 16 години и не искам. Ние не сме политици. Тях трябва да питате. Ние сме обикновени хора. Те някак се сякаш искаха да има война, а ние сме за мир. Против войната сме. Почему? Защо започна войната? Въпрос из-за того, что решили разделить. Просто защото решиха да разделят народа. Един народ да разделят. Сега тук наблизо на фронта в окопите воюват баща и син. Единия от едната страна на фронта, а другия от другата. Или роднини. Ти виждал ли си такива случаи? Да, има такива случаи. Жалко е, че от това страдат хората, които живеят тук. Защото е много тежко. А кога ще свърши всичко? Също не знаем. Искаме да се свърши. Чакаме. Надяваме се, че сега ще приключи. Това е по-скоро риторичен въпрос. Не се знае кога ще свърши. Иска ми се да е максимално бързо и всичко това да не се беше случвало. Но войната повлия на много неща и ми се иска по-бързо всичко това да се махне. Всички искат максимално мирен живот. Това бяха най-безопасните въпроси, които можеш да зададеш. Тоест, те не правиха впечатление първоначално, но тя ги премислях докато пътувах натам, защото не знаех какво ме чака, аз отивам сам. И мислех какво да питам, какво да им изкарам от тези хора, като да усетят, да усетим ние на тях какво им е и на тях какво им е в главите. В крайна сметка, бойните действия по целия свят никога няма да свършат, защото такава е човешката природа. Чухте го. Мен Химик, така се представи с псевдонима този човек, който каза, никога няма да свърши. Човешката природа е такава, че тя воюва. Никога няма да свърши. Казаха ми друго. На тръгване, че тези там са изчислили, че дори при частичен ядрен удар в Киев има опасност за Европа, ядрения облак. Помним всички Чернобил. И ми казаха от сега да се оглеждам за имоти в Аржентина. Ядрения облак нямало да стигне до Аржентина. Те са подготвени. Се върна. Изпуснали се те да влезеш, но как те пуснаха да излезеш? Върнах се странно, много странно състояние. Върнах се жив, здрав, когато минах от Санкт-Петербург през Финландия. Има бусче, което отива от Санкт-Петербург до Хелзинки. Като минах границата с Хелзинки си отдъхнах, защото на тяхната граница пак не искаха да ме пускат, пак подлежах на проверка.
Имах печати на паспорта си от Украйна, къде съм ходил, защо съм ходил, какво си правил, журналист имам, къде ти е акредитацията. Аз имам военна акредитация от Украйна, от техните служби, имам военна от Русия, имам акредитация от двете страни на войната, което им е странно и на двете страни. Но се върнах с доста побеляла коса, ми каза фризьора, защото на границата между навръщане от Донецк към Москва не минахме през контролно-пропускателния пункт, който минахме на отиване, когато Виторио ме водеше. Минахме през някакъв друг. И до мене имаше две красиви момичета, които постоянно искаха да завържат разговор с мен. И когато излизахме на почивка, постоянно ме следяха. Тоест, те ме пуснаха от Донецк да се прибирам сам до Москва. Но шофьора каза на всички пътници, ще минем през друга граница. По-северна. По-не е натоварена. Което не ми направи впечатление, докато на тази на отиване бяха подготвени за мен. И ме пуснаха. Но тези от горната граница не бяха подготвени. Тези момичета минаха преди мен, кимнаха на службите, те ми взеха паспорта и ме държаха повече от час, едни трима от тяхното ФСБ ли бяха цивилни. И тогава разбрах какво е психологически тормоз. Майка ти, баща ти, сестра ти, жена ти, дай ми телефона си, отключи го, покажи ми всичките социални мрежи, закачаме го с нашия, източиха ми телефона. Този кой е? Тук си писал с някой. Той какъв е? Кой е баща му? Коя е майка му? Коя е сестра му? Тя била ли в Русия? Ти бил ли си в Русия? И те връщат пак. А коя е твоята майка? Как се казва майка ти? Как се казва баща ти? Побъркаха ме. Те се чудеха дали да ме пуснат обратно, защото после вече разбрах, за тях съм бил двоен агент, двоен враг. Идвам от вражеска страна, от Европа, и идвам по препоръка на Вагнер. А те са граничарите. Тяхното външно министерство не се обича с Вагнер. Но това го разбирам после. Как въобще е можело да не се върна да стане международен скандал? Най-вероятно, точно заради международния скандал са те пуснали да излезеш. Но със сигурност са те вкарали в черните списъци. Влязох в единия сайт, в който беше за врагове на едната страна и на другата страна. И двете страни имат такива сайтове. Единият миротворец беше и в двата сайта ме нямаше. Което ме успокои. Проверих се. С такъв емоционален багаж се върнах, който със всеки изминал ден разбирам каква глупост съм направил, за да можем да видим и другата страна. Глупост в кавички, защото глупост за собствено здраве и живот, може би. Но това няма да се хареса нито на Русия, нито на Украйна. Убеден съм в това.